И да. Какво става YouTube? Аз съм Дидула. Това е нашият канал в CSGO. Не в. И това е нашият канал Shadow Killers. Така, това е нещо като трейлър на канала ни. Искам да кажа... Опа, извинете. Леклак. Извинете. Искам да кажа, че в този канал ще снимаме на... значи в канала сме само аз и още един човек. Но може нататък да приемем и други. И... значи, аз ще снимам на CSGO, на Minecraft. И на... може би Dead Island Epidemic. Така, другия член, който се казва ShockBG, не знам на какво ще снима. Ще видим той какво ще направи. Ще го попитам. Така. И сега ще видите нашите интрота. Приятно гледане. Бам! Така, след като сте ги видяли, вече трябва да различавате кой съм аз Дидула и кой е ShockBG. Така, това е нещо като трейлър. Ще снима и на Minecraft, моята Minecraft е купена даже. И така. И CSGO ми е купена. Така. Бих искал да кажа, че може да се абонирате за нашия канал и така, да се абонирате за нас и всичко подобно. Извинете ме, преди малко съм станал. И да, абонирайте се за канала ни, харесайте ни клиповете, въпреки че това сега ни е първия клип. Харесвайте ни клиповете и да. Така. Харесвайте ли клиповете? Ние ще качваме с радост. Значи аз снимам с Fraps 359. И мисля, че беше 359. И другия ShockBG. Той снима, мисля, че с Bandicam. Не знам, трябва да видим. Ще го уча да снима с Fraps. Така. Значи виждате, аз сега игра CSGO. Ще направя поредица на нея. И така. Така че надявам се трейлъра на канала ни да ви е харесал. За сега ще сложа само моето интро. Понеже другото интро... нека съм го заврял. Така. И да кажа, за интрото на ShockBG съм го правил аз, моето интро го е правил един аутобой преди много време. Така че приемаме хора, зависи да са някъде над 13-14 и да могат да снимат с програми и всичко подобно. Така че това беше за трейлъра на нашия канал. И чао! До скоро!